Тъмната страна на йогата. Защо християните не трябва да я практикуват? Йога е една от 6 ортодоксални школи на индуизма, религия разпространена главно в Индия и Непал. Казано е, че няма индуизъм без йога и йога без индуизъм. Думата йога има санскритски корен юч, означаващ съединявам, свързвам. Според индуизма, йога предлага методология за разширяване на съзнанието и свързването му с върховния разум – Брахман. Това е в пряко противоречие с християнството, което учи, че спасението не идва чрез дела и лично извисяване, а единствено чрез вяра и покаяние в името на Господ Исус Христос. В йога Брахман е всеобхватното божествено съзнание, което е безличностно, докато в християнството Бог е личностен, любящ и активен в историята на човечеството. Крайната цел на йога е мокша, индуистко понятие, означаващо освобождение от самсара, кръгът на преражданията, включващ всичките страдания и ограничения на светското съществуване. Библията категорично отрича прераждането. Според Словото, спасението от греха и смъртта идва чрез вяра в Бог, който лично се въплати в човек, за да понесе смъртно наказание и да ни изкупи. В йога средствата за постигането на мокша са медитация, мантри като Ом и физически пози, наречени асани, често посветени на индуистките божества, които са над 330 милиона. Тези практики целят канализирането на тъмни духовни сили. В християнството молитвата е насочена към триединния Бог, без посредничество на космически енергии или практики, които отварят духовни портали за нечисти сили. Посредникът е един – Исус Христос. Йогата, когато е практикувана автентично, е не просто дисциплина, стречинг или безобидно раздвижване, а цялостен светоглед, неразривно свързан с индуизма. Както светлината няма нищо общо с тъмнината, така и християнството няма нищо общо с индуизма. Исус Христос е пътят, истината и животът. Християнството е истина, а всички останали вярвания не са.